Хората са почти тук в този край изнемогват. Изнемогват, много изнемогват. Некъв няма и да се вземе и лева. Лепчето няма с какво да се вземе. А некъй, кой си има, дето казват възглавничка, кой си има по възглавничката, купува се лепче. Кой се няма? Танцува. Тук разчита на това тютюнче и тютюня пари не дават. Ами защото нова е джамията, как няма пари? Тая джамия направи арабето. Коя направи? Една фундация арабска. Понеже жена е готова да се събори, видя и я направи. Ние не сме дали един лев за тази джамия. Браво. Вчора стотинка сме. Няма откъде да дадем. Що ни стана си толкова? Ама той, сега, ако питаш 6 евро, всичките ще ти кажат, че беше на всичките добре. Няма никой да каже, че е било лошо. Затова, защото безгрижна беше. Безгрижна ли беше. При нас тук всичко беше готово. Изорат ти, посееш тютюня, дадат ти безплатно тор, дадат ти без... Това посееш тютюня, накрая хората бе осигурени, семейни дава, болнични дава, нали? Така, имаше начин, нали, да кажеш хубави неща за времето. Но сега не може ли да го докараме това време? Добре, веке, да свърши. Умре и тютюня ефтин. Един да живее, другия да мре. Това село не може да живее вече. И всичко ще бега вече. Няма къде да бега. Има къде. Ей, госпожице, ама Костов и Гато, извинявам се, Костов и Гато влезе, каза, господа, ако искате големи заплати, ако искате да живеете убаво, гласувайте за нас. Ама ето, не може да се оправим. Нищо да направи. Парите с мачка, стоките ги надигна нагоре и така. Аз живея да им как ще живее. А жените сега къде са? Какво правят? Жените почиват, няма къде да работят. Не, сега какво правят в момента? Нищо не Така правят. прибират това, готвят манджа, да вечера да се съберат и да легнат да спят. Телевизора да гледат. Това не е работа на жените. Напред, преди вълна имаше, тече. Сега готва формата вече. Европейска. Да булка, тук се бях оженила. 10 декара царевица, 10 декара пшеница, тютюн, 10 декара слънчоглед, зеленчуци, това онова. Отиваш, работиш сутринта, ставаш в 3 часа, отиваш на нивата, връщаш се вечер, лятно време голям ден, нали? Чак в 10 часа се връщаш. Тук да те чакат животните, да ги прибереш вътре, да ги издоиш, да подквасиш, да си направиш храна за другия ден. Магазин не знаехме. Не знаехме. Какви са тези паржоли сега, какви са тези тако деликати, какво се научиха тези хора. И се с кълпоринаш, моля ти са.
Все с такова, с обувки по 1 метър високи. Не. Много лошо стана този младеж. Живота на нас, дето живееме, малко не е труден живот. Само с един тютюн се занимаваме. Тютюна, горе-долу, взимат го ефтин, труд голям, а ефтин го взимат. Че не го са взимали. Вие го посейте да видим, няма ли да го вземат. Тютюня никогаш не е останало. Може би от други страни да дойдат и пак ще го вземат. Ние работиме тютюна, като го засадиме още от февруари месец, от 22 февруари и до 1 май отглеждаме раста. След 1 май почваме да го разсаждаме по нивите. След 2 месеца го разсаждаме по нивите. Май и юни месец. Тук към 20 юни засаждаме тютюна. След това, като го засадим, почваме да го окопаваме. Окопаваме го до към края на юни и юли месец почваме да го берем. Голямо желание, дори си спомням миналото, то живота беше много хубав. Спяхме на отворени врати, не се страхувахме от нищо. Докато сега първата работа, кой се прибере последен, питате, заключили. Казваме, че живота беше много хубав, работа имаше. Всеки, който искаше да работи, можеше да си... И много добре бяха. И с жилище, и с мебели. Изобщо от нищо не сме били лишени. И повече ние не можем да гласуваме и не искаме за никой да гласуваме. Всички се изложиха. Тук има депутати от нашия град, не само от Благоевград. Те бензиностанции направиха. Те всичко взеха, направиха си тяхното. Това е естествено. И какво? Труд и работна сила, защо не са и там? Служили са ги чиновници. Само заплата жи. Отиваш там и няма работа. Даже имало случай на моята дъщеря, когато отиде да се запише за труд и работна сила и тя й казвам, да, виж колко 3 пръстена имаш, продай си пръстените. Сега ти казва, продай си мебелите и ще изкараш. Тогава да се продадем и живота, да няма. В момента надеждата на Гоце Делчев се отвори тази пуста граница. Ако се отвори границата, един човек Гоце Делчев няма да има. Всичко ще избяга. А тогава какво ще се получи? Тогава пък Гърка ще вземе, както сега на Трепи, той ще унищожи там. Той ще направи, сигурно ще направи на по 20 кг да се върнем от това. Жената е много хубава. Жената, ако може мъжа да слуша, значи толкова ще е добра и толкова ще са добри, че толкова да не бива. Ага, сечев се. Ами кои спирла, дечо, че нейната сестра го умре, никой не дойде. Че си казала? Така, айде, някой разбрах кой ми казва. Жената трябва да каже, 100 приказки, в 100 приказки една трябва да е умна. И поси честна, ще да спиш Никол майката. Пишника ще го отича с китки. А ако не си, ще направят една дупка на пишника и така ще го пуснат на майката. Или па някакви имат едно времешни турци с стъпленето върва и у ваша майка. Трябва да се женят такива, дето да нямат кръвна връзка. От кой има толкова много деца? Все от мъжа или са? Ама има сбиранки са. Не са от мъжа и са. До преди 30 години хората са пазили до 7-я кошак. Не са се женили. Сега вече през демокрация или през комунизма и демокрацията, хората вече не са, даже втори братовчета се взимат. И какво става? И втори братовчета като се взимат, и ми раждат се инвалидни деца. Кой има в джамията? Има килими постелено, киченета. И всички ходят ли редовно хора? Кои си одят? Те пионките като наши не одят. Че той не е ли християнин, че чукава? Да е българин? Ми по-българин? Не ми. Ми хубаво е, какво не? Еми всички сме българи са. Така да, ма то не оди. Еми ти одиш ли? Ходя ли? Да. Бивайте. Останах ми одобъл.
Да. Не турско, не белоруско, не еврейско. Като тук слушам, че евреите какво се борят за религията, не нищо, ние не сме люди. Ама, които стари люди са били на пръшнас, че са подкрепили това нещо. И сега запазим. Макар на църквата галебят. Ланистрия съм била и там една очистена, една оправена църквата. Сега няма люди вече. Има религия, но не изпълняваме веки не младите. Чували ли си за Рамазан? Да. От 4 до 5 ние почухме нашата молитвата. Това на латински ли, такво ли не мога да ти кажа? На латински. Арабските. И на Байрама сутринта събира парите. А какво се плаща? Ами таксата е 1000 лева. За годината? За годината, що я чукал целия месец. За да има за поддръжка? Да. Ама за 1000 лева нищо не дали. Човек за една година 1000 лева нищо не са дали. Един ден се решиш, няма вземеш лева, ще му сме ги платиш. Ама ние сме веки така. И останал народ. До Белара, до пустините черни очи, пустините черни очи, черни са черни, как череши. Какви манджи, ако имате така повече, какво сте правили преди? Така специално като седнеш да готвиш, какво готвите? Защото яденето е важно нещо. Да ми да кажем, ще кажем от фасула, картофите, гивеч, пилеп ще си направиш, трана. Чак и за любов не мислиш? Но какво да мислим, това капнало пирото вече. Какво да мислим за любов? Един пие цигарна сокър, вач, един тук. До колко време могат тук мъжете? До колко? До 80 години може. Ако се движиш по независимо дали Библията или Корана, трябва само една жена да обичаш. Ако си християнин или мюсюлманин, трябва само една жена да обичаш. А пък ако не си, значи някакъв безверник, значи всичките жени трябва да ги обичаш. Тогава ти не си никакъв не вярваш си тогава. Понеже това, което дето се върви по чужди жени, това е все едно такова изневеряване. Пора на кой? Чукнаваше човека, чукнаваше. Какво значи чукнаваш? Ебнавала. Ти знаеш ли? Ми знае брати. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. И след това вече Господ или Аллах ще чете делата, ще гледа делата на всичките хора. Независимо християни, мюсюлмани, араби, не знам какива, на всичките хора, всичките сме хора на Господ, без никаква разлика, без да наделим с нищо. Това е доказано. Едни е дал по-черни, други по-бели, други по-красиви, обаче всичките ги е създал Господ. Evvelaki mübarek cismini gölgesi düşmez diğer resmini Nur idi başta ayağa gövdesi Nur ayakta nurlu ağız gölgesi. След умирачката на човека, на 52 дена го правиме това нещо, казват, че по нашия Коран на 52 дена се разкачват костите на човека. И сега прави се това ядене, за да може да се сдигне давичка по наша, да се изпее този мевлюд. Там, ако си заслужил да върви за рая, шиш в рая. Ако не си заслужил, делата като се гледат, натежава на паланцата. Ние му казваме гюнах и себаб. Себаб, ако е повече, ще отидеш в рая. Ако е гюнаха повече, ще отидеш в ада. Това си е чисто алая.
От 6 часа, като излезем, прибирам аз вечер в 10 часа. Цял ден си като идиот на нивата и паси без пари. Боже, да идем ние в парламента, няма мислим за нашата сила. Какво? И откъде ще имаме ние? Его, това всичко е наше, той чека на нас. Народното събрание мрази едно. Като излезе един господин Лишайо. Господин Лишайо, какъв ще е, като излезе, нищо бе, нека съм правлива, няма ма снимат. Та ние сме там, ние сме на нивата. И каже нещо точно и веднага другите, репликите, дупликите, не знам какво те, това го мрази. Сериозно казано, мрази. Реплики, има един отговор. Като е така, правилно, всички да кажат правилно е това. Защо парламента не тръгнат по селата да видят народа как живее, а се събират там в барлогата, като мишки се скриват и не знаят какво става по света? Той го интересува там парламента. Нищо го не интересува. А до вчера бил комунист. Не мисля, че Тие изгладени лица не са били такива, нали? Комуниста си е познат, той не си е познат, дет не е бил комунист. Костюмето си личат лошо от комунизма. Защо бе? Кой е купил Пампарово, бе? Кой каза, че е купил Пампарово? Някой си е купил, ами той го е купил, от е бивш, еди кой си, от аз не мога да си купя лева, той е купил Пампарово. Да ни са помочил като мен на нивата. Мочил са века. Преди беше едно лошо само. Само едно се сбърка възродителния процес. Много нагоня, аз засекла на нещо. За името, за носията, това народа го прицака, дойде до това положение. От искахме носията, искахме името, а сега надупя и с другите неща. И не знаеш какво искаш сега. В момента не знаем какво искаме. Да живеят децата ни. Ама не може да живеят. Ето, лишаваш го. Нямаш възможност да му дадеш да си купи един сладолет. От какво е това? 25 стотинки. Върви с 25 стотинки на училище. С 25 стотинки върви на училище. Какво си купи? Свърша ли си купи баничка ли си купи? Човек се колебай. Интервю има много. И в селото, и извън селото, и всеки. Не е честно, нали? Не е честно. Избираш даден човек, вървиш, гласуваш, избираш го и след тебе веднага ти прави окоп да паниш. Чека бе, ти си избираем, ти си с народа, не си назначаем. И та назначил Гърмен или Сатовче. Не ли е така? Ама така си е, защо? Разбира се. Не, мизерен живот. Кой как иска да ми го обяснява, мизерен живот. Чекай. Ако се съгласи народа така, и аз ще се съгласи и ти се съгласиш. Бе, парламента. Ама един не два да от парламента са дела. Няма, там умират, един няма съдел. Право ще го откараме в най-лошия блок и ще му дадем да работи. Най-лошия блок. Цял ден ще му закачат тиниките на газон и да ви утре ще си помислили дали ще иде в парламента или няма. Няма приватизацията, каза, корупцията расте. Всичките държави има корупция. Корумпирани такива големци от ешелона на Костов. Това всичките те се критикуват там, они на други, излядат паси, пият кафето. Заедно правят си младет. Значи с една дума ни... Вземат си заплатите. Ни казва да приемеме корупцията, защото във всички държави. Всички държави, да. У ваше село някой така корумпирани има ли? Какво е от нивата, ако може да отраде пръст? Или отбъйре някаква шумка да унесе на ягнетата? За какво пееш ходжата днес от джамията? Горе-долу да ми преразкажеш. Днес ходжата джамията пееше. На нас не е един празник, всяка една седмица, както християните почитат неделята и съботата, ние почитаме, празнуваме четвъртъка и петъка, или джумията. И ние всяка джумия отиваме на молитва, да се помолим там на джамията, всяка една джумия. Има хора, които това не е задължение на нас, всичките хора да дойдем 5 пъти да се кланим, да се молим на джамията, ама не от седмица на седмица, от джумия на дойдем на джамията. И това е един отпочивен празник, дали хората дават
Като работиш една седмица, седмицата е един ден почивка. И на нас е едно, този ден не е на нас почивка. Един почивен ден. Джумата не е един почивен ден. Робски е труда, но нямаш друг изход. Нямаше друга алтернатива, просто нямаш избор. И в крайна сметка ти трябва да работиш, защото получава социална осигуровка, можеш да си вземеш семейните. Дори на месеца да получиш 50-60 лева заплащане, но все пак можеш да платиш закуската на децата си. Така че тук нашия народ е толкова унеправдан, колкото не знам дали вие си имате на представа. Работният ден започва сутрин от 5 часа и завършва 10-11 часа. Това е и за деца. Дон Кихот се бореше срещу въображаеми врагове. Така, трето упражнение, ученици. Que signifie? Dans la langue, courante, l'expression, se battre, contre des moulins avant. Как ще преведем изречението? Que signifie? Означава dans la langue, в съвременния език, l'expression, изразът, така, se battre contre des moulins avant. Бие се с какво? Да, ветрени мелници. Колко ти е пенсията, каза, извинявай? 46 лева. За колко години труд? 32 години стаж имам. Като какво си работил? Работил съм по много работи. Работил съм и на язовир Васил Коларов като майстор. Работил съм в това при трудовите тук пъти от тук нагоре до Сатовче. Бил съм майстор. Аз на това на 8 години имах там трудов стаж. След това отида, върнах се при тютюна, направи значи толкова години трудов стаж и това получи. Това ти казва, пенсия 40 лева, с 40 лева какво ще направиш? Да, пенсия за прикрепление, за снага, за син, не знам кой ще безработни. Къде да фатим работа? Няма работа. Всичко е безработица. Ние хората всичките сме неудоволствие. Сем тютюн взимат него без пари. Значи, кой ще да защити? Никой да не защитава. Ние сме седно частници, кой се защитава? А какви пенсии получават? Зайди, зайди, ясно слънце. Такава е нашата история за живота на тютюна. Или за тютюна като живот, или просто за България. Тя се разкрива пред погледа на чудотворната икона на Свети Георги, на която образът на един от най-българските светии е прегърнат от момчето с феса. На нея се молят както християни, така и мюсюлмани за здраве и късмет и да бъде по-лек пътя на тютюна, а и на България. Може би вече само пред нея хората от този край вярват, че чудото ке стане.